Едно, две. Едно, две. Както маргаритки, бели, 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 зъбките не вижте, как са заблистели. Сладости какви ли, да си похапна. Ягоди малинки, вкусни боровинки, моркови цървени, краскови заснени, тупкави гивечета, захарни човечета и бомбонки садени, пащи шоколадини. Както маргаритки, бели, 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 зъбките не вижте, как са заблистели. Радости какви ли. Тайната сега сама ще ви разкрия. Сутрин, обед, вечер, сетката ги мия.